Вицепрезидентът Илияна Йотова се срещна днес с председателя на албанския парламент Линдита Никола. В началото на срещата Йотова благодари за посрещането и потвърди добрите двустранни отношения между България и Албания. От своя страна председателят на албанския парламент благодари за подкрепата на България за започването на преговорния процес за членството на Албания в Европейския съюз. Българският вицепрезидент подари на Линдита Никола статуетка от злато под формата на роза. Знаете, че символ на нашата страна това е българската роза. И един символ е ще потом вашето Фендафи. Известна по целия свят, защото тя е непоснова тема на и вулканите масла. Фендафи ли ще мяхаме тъджи блока с ръканния алан Алфон Шумайер? И решихме, че тази символ на злато ще бъде един от най-подходящите подаръци за вас. Линдита Никола благодари на Илияна Йотова и заяви, че статуетката ще бъде изложена на рафта с подаръците и всички посетители на парламента ще могат да я видят. От своя страна, председателят на албанския парламент подари на вицепрезидента Йотова елемент от албанския фолклор – брошка с албански мотиви. Благодаря много.